Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. В днешното видео, заедно с Ради, ще направим една рецепта за протеинови бисквитки. Точно така. На теб ядат ли ти се протеинови? Хапят ми се протеинови бисквитки. Все пак трябва да поддържаме тези мазнинки и мускули, защото мускулите ни трябва да бъдат точени протеин. Точно така. Предварително сме си изтегли нужните продукти. Ще използваме 100 грама банан, 200 грама нискомаслена извара, 70 грама финни овесни ядки, може да използвате и едри, но ние имахме финни в случая. Точно така. Също така ще използваме две цели яйца, в случая ще използваме яйца Багрянка, които са спонсори на днешното видео. Яйца Багрянка са български бранд за яйца, които се произвеждат в село Багрянка, оттам идва името. Яйцата са обогатени с селени, витамини, минерали, така че са супер за хора, които спортуват активно. И също така хубавото за този бранд е, че на всеки 6 месеца излиза с нови изследвания за яйцата, така че да може клиентът да знае какво точно си купува и какво приема. Ще оставим линк към тяхната фейсбук страница долу в описанието на клипа, за да може да ги разгледате. Също така, една супена лъжица от този подсладител без калории, може да използвате и стевия вместо него, ние в случая предпочетахме този без калории. Sweetly Ultra. Да, какъв бранд, за първ път честно казвам, да купуваме. Една чайна лъжичка чия и една чайна лъжичка канела. Всички продукти ще разбъркаме в ето тази купа, така че нека да започваме да готвим. Разбием и да получим една хомогенна смес. A few moments later. Прехвърли го на Ради, защото трябва малко повече сила. Yeah. Бързо, бързо, бързо! Служи в миксер съм. Готови сме с сместа, също така включихме фурната да загрява на 200 градуса. И аз сега отрязах парче от хартията за печене и е време да оформим бисквитките върху нея. Готови сме с формичките на бисквитките и сега ги слагаме във фурната за около 15-20 минути. Бисквитките са готови, така че сега е време да ги извадим. Разбира се, защото ако пробвате без, ръката ми ще стане на бисквитка. Така, ще оставя тук. Да, да поистинат малко. Точно така, като разбира се, ако вие желаете да си ги направите малко по-красиви или пък с по-различен вкус, може да използвате тази рецепта като база на това, което ви искате да допълните. Да, може да си добавите парченце шоколад. Парченце шоколад, кокосови търготини, каквото вие пожелаете. Това е просто базова рецепта, която е с ниски калории, високо съдържание на белтъчини, така че е страхотен начин, по който вие можете да си направите нещо нискалорично, полезно и в същото време бих казал доста вкусно, тъй като на мен много ми харесват. И това беше за днешното видео. Ако ви е харесала рецепта, може да дадете палец нагоре на това видео. Също така може да се абонирате за нашите канали. Да ни последвате в останалите социални мрежи, които ще намерите долу в описанието. Благодарим ви отново за гледането и ще се видим скоро. Peace! Добре, супена. Не, чайна, чайна, супер. От така пусни. Супер на чайна, чайна. Малко ще се търчи тук, после ами, не знам. Нямаш ли спрей? Не. Няма стане така. Няма. Ще се търчи малко въртончето. Въртончето колко. Добре, хайде сега. Кажи ми как е. Да, сега добре. Смихни се.